игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Ауди? Опа, ама ние сме с колите, човек. Да. Имаме ли всеки бомци? Не. О, супер, нямате. Нямаме, обаче имаме брадви. Ай ги мажем. Кой ще ни маже, Лили? Лили, къде? Не, ние нямаме шанс. Тия нашите защо се самоубиха? То вие там сте събрали само прота, човек. Леле, човек, ние сме с грозните снайпери. Тия бързите. Това е по-добре за нас. Това е по-добре за вас. Защото... Това няма изум чудо. Защо сте грозни снайпери? Е, вие нямате шанс срещу грозните снайпери. Ние ще ви направим на пихтия. Дай. Ужас, накосам. Човек, ние ще ви направим на пихтия, казвам ви. Е, пелино! Еми, каквото е писано? Оу! Мале! Един ме отсече! Чак да падна! А на колко рунда си го направил? На 4. Човек, казах ти на 3. Спокойно, бе! Уху! Добре, какви са тези рампи, бе? Как да скочат от там под дяволите? Аз се взривих. Не съм се. Газ. Добре, какви са тези рампи, бе? Може би правилната кола не сте взели, не знам. Абе, той има 2 рампи, бе, минавайте по другата. Опа! Аз отивам в бокса, човек. Какво направи? Гума? Да. Аз все още не съм убил никой. Ама и ние сме с гадните снайпери, което е шит. Сега това наше колко време ще го играем? Ей, монстра го взе! Аз опитах да го взема, но не се получи. Сега се надявам ти има коли. Пич, какво правиш, бе? Ще ме бия заради тебе. Мале, ние го правим това на Пепе, ти казвам. Да, опа, има 2 коли. Някой се съм убил от нашите... Изкачам от движение и пръснах кръв. Оф, вие не мога да целите рампите, па искате да скачате. Тези рампи отзад са бъгнати, човек. В смисъл не, че са бъгнати, а просто няма никаква засилка. Е, то са много неграмотно направени. Еми не знам, един вече се качи, па. Е, само един, много добре. Ева, точно преди рампата някой ми спука гумата. Опа, аз съм мъртъв. Не може да се отцеля, бе! Край. Е, монстра пак ме взе! Пак ти го... сета! Убите. Трябваше аз да те убия. Ето го, топит се качва! А, не, за малко. О, един се качи вече! И падна. Дай да ви пута там. Падна. Ева... Той се качи и се изсвърли после. Продължи си направо. Беше го май страх да продължи. Аре, пичове, качайте се. Колко сте? О! Спирито се качва! Опа, и един друг се качи. Не можа. Ужас. Пръсти го! О, монстра! Как монстра в себе? Аз взех асист обаче май. Не съм даже. Нямаме никакъв шанс. Петър ще взе колата и той сега ще слезе си, ще ви направи на пепел. Ми Петър, по-добре да слезе и да не гърми и това е. Да, слезе. Ама вие само как... да му свърши там мумиците, че... Оф, не, аз имам 400 патрона. Един се качи. Кой ти е най-добрият приятел в пакта, брат? И аз те знам, често казано. Чуваш ли ме, внимавай за теб. Ау! Казах ти. Не! Save me God! Не! Ще направя с снайпера. Как ви кере, монстър, открадна ми 3 кила, брат. Кериш. Айде сега! Под ножа! Още амуници ми трябва, още я така. Абе, то платформата е направо огромна, бе, човек. Остава. Е, с монстъра как се разбираме, бе? Тимплей!
Този снайпер не може ли да скопва? Не може, аз ти казах, че то чибаните снайпери. I'm going for it! Човек, как не мога да се качи, да се качих от първи път! Ооо, бичес! Това съм аз, аз съм това. Ужас! Уууу! Убих ли някой? Май не. Не, аз този май го целих. Е, сериозно ли не убих никой, бе? Майната ви! Аз не искам да седа много, защото... ще ме убият, ако седа много. О, тия тука рампи май са пребани, не знам. Аре бе, този го целих един път. Да, тия тука рампи са пребани. О, гумата, гумата, гумата! Оп, този за малко да се качи. Oh, yeah. Как си, мерси за черите, бро, супер съм. Наслаждаваме се на... LTS-а, доколкото можем. Аааа, бъбреците! Не, гума... го целих. Не! Свършиха ми амуниците. Ще вземем розово, ще вземем розово. Еее! Аре, бе, никой ли от вас ще не е умрял, бе? Човек, аз се качих и как не успях да путна никой? Оф, ебати жалкото. Добре, пичове, време е да се качим. Мале, аз как карам като ненормален. Ох, някой ми оцели, някой ми оцели, някой ми оцели. О, гумата, о, гумата, о, гумата, о, гумата, о, гумата. Той се качи. Аз съм това. Па ти вики, бе. Гумата. Не се качи. Аз ти казвам, това е лесно, ама. Аз се хвърлих в него, човек, и обаче намрях. Три гуи ми спукахте! Бати наглеците! Това е изи състезание, бе! LTS там. Не е толкова трудно. Не е трудно. Проблема е, че вие много пукате... Леле, въртележка. Чувствам се, сено карам кънки на лед. С това нещо мога да се прати бати дрифтовете. Сено си... Да, този тука не ми се телепортира, да кажем. Ох, Сърбинуса... Абе бе, ви нападете ли ни? Какво правите? Да, нападаме, ние не сме 1000 човека. Ние през повечето време сменяме гуми. Добре! I'm coming! Уууу! Брат, до сега съм се качил всеки път, само да ти кажа. Гогото! И това ти беше за последно. Не, типа ти, защо на третия? Иляне. Да. Спреми интернета.